Браво, бе. Хайде, бе. Тук има някакви клончици. Слага очилата. Така е лесно. Само е стръмно, няма чак толкова камъни по средата на пътеката. А тук наляво пак нема капка ръцете. Наляво там, наляво. Добре, браво. Това е по-трудното. Няма се оплакваш, че ти е трудна пътеката. Тук накъде е пътя? Ето тук. Добре. Тук е някакви клони, моли. Моля на ръката да дам газ и да се набирам на кормилото. Ето тук. Да. Добре. Не са писали да явай педалите. Да. Сега сме на 710 метра. Най-високото е 830. И след това, може и тук да е екстрема. Майната им на ръцете. Сега отляво или отдясно не е по-лесно. После манша по-стръмно, тук е по-изровено. Мали кой е буксувал тук, не знам, сигурно Валери. Гледай какви коловози е направил. Ба, сега супрях ли е, Костена? На ръба съм точно. Спринката ли му опре, ако ми опре? Как? Мама ти. Костена, тя предната ли опира? Задната ли? Добре. Нещо. Взе да ми мига на мен температурата. Трябва да спираме да почини малко мотора. Дай, бутай. Слезни от мотора и го бутни. Или му повдигни задницата и бутай напреди. Иде бе педалите. Настигнахме ги, ама. Да идвам ли? Аз бях така да се очих, какво ми опира. Просто трябва да го дигнеш. Не, сега задната се едно. Дигай задната и бутай напреди. И сега ти излина от кола. Полегна на Тодорка. Като не ще да върви прав, ще върви легнал. Добре, споко. Не мога паниш пътя направо.
ходи малко. Добре. На къде е пътя? Там май ще е по-лесно, ама тук са изкопали всичките. О, тук са по-високи камъните. О, никой не е минал тук, бре. Оп! Нататък сме. Дано да ни върват нататък. Надолу, да се гоним. Да. Трябва да обърнеш просто. Газа да го дръпнеш нататък. Газа трябва да ти отиди там. Даш малко напреди, дърпай, сюркай газа. Слезни от лявата страна на мотора и дърпай газа. Аха, супер. Тя ще отиде наляво гумата. Оп. Мале геовода съм. Готов си за състезанието? Тук наляво ли са били, бе, дева? Да, бъде тук наляво. Ама той направо трябва да може, бе, дева. Къде наляво е тази пътека? Тук правим ляв завой. Ама все едно е така правим и съединя. Ама не. Дай да видим, айде, ама. Е, тук са копали. Па и те са там наляво. Не, наляво трябва да бием. И после някъде, ма то това е супер стръмно е, къде? Тия тази пътека. От тук са го минали, тук е лесно. Е така, сега наляво. Да. И после... Някъде там само. Не мога да слизат. Ма не вярвам, няма да са отишли до върху връх. Няма да са отишли до там. Охо, мъжката тука. Сега къде ще стигнем? Стой по-назад да не тъпам праша. Някой тук ли е минал, не мога да разбера. Хем загребва. Не, това е изкопано. Те от тук са минали всички. Някой може оттам. Басварката. Тя съм заварил до край гъста. Не, стой.